Знаете ли какво е това? Той спазил традицията и се покачил на покрива на къщата си и започнал да вика: "Иляда! Илядих!" Обаче виждам изпражнения. Значи вижте тук какъв хубав пенджар има между двете стаечки. Тайната на този кръст я знам само аз и наистина се чуди дали да я казвам. Вървя през махала пробойница на село Заноги. Селото се намира в пролома на река Искър в Стара планина, дял Понор планина, и е претърпяло едно от най-значителните обезлюдявания от всички села в пролома. Така, от малко под 1000 жители през 1940 години до 300 жители през 1975 до 17 регистрирани човека през 2025 година. И честно казано, струва ми се, че повечето от тези жители са регистрирани точно в тази махала, която се намира значително по-близо до гара Лакатник, отколкото до центъра на Заноги. По-късно ще ви разкажа повече за историята на това приказно планинско място с множество махали и прекрасни пасища за животните. Като в началото на 20 век е имало стопани с над 1000 животни. Въпреки обезлюдяването, Заноги е живо село. И днес ще ви покажа много малка част от землището му, покрайнините всъщност, при река Искър. Вървя само 10-15 минути, вече има невероятни гледки, които ще стават само по-впечатляващи, колкото по-високо ще се качвам. Пред мен е река Искър. След махалата на север започва една от най-впечатляващите части на пролома с скалите Ржишкио камик, известни като Лакатнишките скали. От дясната, източната страна е историческото землище на Лакатник, разделено в последствие на гара Лакатник, Левище и някои махали дори са били добавени към Габровница. Но това ще е история за някоя друга разходка. Моят път продължава на юг и югозапад, към махалите Раково, Липа и Царина, както и към панорамния връх Косовица. Гледката тук е на юг. Тук стръмните склонове на Голема планина от изток и Понор планина от запад се срещат при реката, успоредно с която е прокарана ЖП линия в края на 19 век. А вече значително по-късно и асфалтовия път през пролома. Преди това реката винаги е била трудно проходима граница между двете части на планината. Преди да започна с историческите махали, исках да видя една пещера, които в тези карстов район са страшно много, но тази би трябвало да е лесно достъпна. Случайно попаднах на нейното описание, че тя се намира някъде под махала Раково и сега ще се оглеждам за нея. Това ли е? Ехо! Значи никога не би ми хрумнало да проверявам какво има в тази пещера, ако не бях попаднал на описанието ѝ и ми стана интересно просто да я видя. Обаче виждам изпражнения. И то, като ги гледам, те ми изглеждат много пресни. Извинявам се, че ви ги показвам. Няма нужда да притеснявам някаква животинка, която може би се е изкрила там. Не знам. Кой ли живее тук? Ако познавате изпражненията, моля, кажете. Излизам. О, колко е хубаво навън.
пещерата се личаха някакви надраскани надписи. 1913 година и думи, мисля, че имената, но нещо не успях да ги снимам, така че да се виждат. Обаче беше много странно. Излизайки от пещерата, така ми се зави свят. За първ път абсолютно ми се случва. Никога не ми се е случило за моите 38 години живот. Не знам, наистина, никога не съм изпитвал това усещане и хич не беше приятно. Най-вече като, нали, кой ще ме намери, ако нещо стане, и дори не разбирам защо се е случило. Чудя се дали е от концентрацията на изпражненията в сравнително такова закрито пространство. Защото, макар че входът е доста голям, но там наистина миришеше странно, това е метан ли, какво ли трябва да има, като има много изпражнения. Вчера по принцип съм ходил по планина, освен да съм се претоварял. Не знам, много странно усещане имах. Сега сякаш съм доста по-добре. Трябва да внимавам. Махала, която на новите карти е изписана като Ранова, по принцип се споменава в историята на село Заноге като Раково с буква К, не с Н. Тя посреща с семейно гробеще, като най-старият кръст с дата за починал човек тук е от 1926 година. А друг жител на махалата е била ето тази жена Кева Гълъбова. И тук виждам дата, родена през 1876 година, преди освобождението на България от турското робство. Сигурно е била родена, това нали са моите някакви мисли, сигурно е била родена в купното село Заноге, а вече след освобождението семейството е се преместило в тяхната държава Раково, където тя е живяла до 1958 година. Като тази година е важна в историята на почти всички села в България, планинските села, защото както и в Заноге, така и в Зимевеца, Лакатник и някои други, тази година е била извършена национализацията на животните и на земите. Ето я и махалата Раково. По принцип, преди, като съм минавал тук, последно преди 6 години, винаги чувах как лаят кучета и отдалече я заобикалях. Сега обаче не чувам никакви кучета, въпреки че викнах няколко пъти. Ехо! Опа, започна да лая някакво куче, така че обръщам. Кучето излезе, обаче не чух никакви гласове на хора, така че махалата остава за друга разходка. Вече съм в махала Липа. По принцип на списъците на махалите на Заноге в исторически документи няма махала с такова име, обаче така тя е отбелязана на картите. Кацнала на Рида, спускащ се към махала Пребойница, мястото със сигурност е било избрано за държава от жителите на Заноге преди освобождението, но се е превърнало в махала след това. За първ път я видях през 2009 година и дори имам снимки. Сега ще ви покажа и сега ще видя какво се е променило тук за 16 години. На старата снимка ми се вижда, че оборът е бил с хубав покрив от цикли, имало дори е ограда. Имаше и дори още една къща, която вече не е сред живите. И тя се е срутила. Може би тогава в тези къщи е имало живот. Но тогава аз съм ги подминал, като видях, нали, оградката. Благодарение на сайта bashtina.com мога не само да науча информация за село Заноге, но и да я споделя с вас. Така че днес ще ви разкажа истории, написани от местните жители Георги Грозданов и Тодор Лозанов, достигнали до мен благодарение на Виолета Дичева. Георги Грозданов пише: преди освобождението от турско робство в Заноге е имало 50-60 къщи. Постепенно хората започват да се разпръскват далече от центъра, за да имат достъп до нови обработваеми площи. Така възникват махалите. От 40 до 60 броя овце са имали средните домакинства. В регистъра е записано, че Заноге
е имало 1060 броя овце в периода между 1925 и 1930 години. Като допускам, това пише Георги Грозданов, не аз, че 2-3 хиляди бройки не са били декларирани. Всички животни са били на голям почит, защото са давали на човека много мляко, сирене, масло, извара, месо, кожи, вълна, сапун и тор. Работническо дело от 30 юли 1964 година. Тодор Живков прие министъра на просветата на Индия. Това в Правец ли? Знаете, че в Правец има детска градина Индира Ганди. И тази история ми хареса най-много. Искам да я споделя с вас. Това пише Георги Грозданов. На особена почет са били онези стопани, които имали големи стада от добитък. Всеобщо уважение предизвиквал този стопанин, който успял да събере 1000 бройки животни. В тази бройка се включвали всички животни, не само млекодайните, но и магарета, кучета, котки, кокошки, свине, гъски. Дядо Анто беше хилядил, т.е. отглеждал 1000 броя различни животни. Той спазил традицията и се покачил на покрива на къщата си и започнал да вика «Иляда! Илядих!», за да знаят всички, че е достигнал бройката. Наследниците му се шегували, че той имал 16 кучета при 1000 животни, а те днес имат 16 овце. Значи, това пише Георги Грозданов през 2014 година, обаче ние като знаем за колективизацията през 1958 година, нищо чудно, че неговите наследници на този дядо Анто имат толкова малко животни. Нали все пак, каква ли е била съдба на този дядо, като през 1958 година са му оставили какво? Една крава и 5 овце от всичките 1000 животни, които е имал. Все пак тогава е било създадено ТКЗС-то и в Заноги. И да цитирам написаното за обезлюдяването на селото, написано от жителя на селото, пак същия Георги Грозданов. Западането на селото започва след 9 септември 1944 година и особено след 1958 година. Това не го казвам аз, Павел, а човек от селото. При образуването на ТКЗС-та. Насила събират от хората имотите и животните, като им оставят по една крава и 5 овци. А цената на един работен ден в ТКЗС-то е била 20-30 стотинки. Хората започват да се затрудняват да си изкарат прехраната, младите трябва да учат да са в крак с времето. Променят се условията на живот. Някои хора от Заноги се преселват в околните села около ЖП линията, други се преместват в София. Една голяма част се преселват в Новопазарско. Вижте го, това е класическото столче, трикракото. Каквите книги и да чета, биографии на някои хора от тези села, винаги се споменават трикраките столчета. Тук до тази лампа е момент да прочита още нещо. За осветление хора дълго време са ползвали газеничета. После е навлязла газената лампа. Електрификацията на селото е започнала през 1956 година. А Тодор Лозанов добавя следното, за което аз нямам потвърждение, обаче е интересно. Вижте. Интересно е да се отбележи, че по-голямата част от построения преди години електропровод през Заноги минава по трасето на древния римски път.
През 30-те години на 20 век в Заноге е имало две училища. В центъра на селото е било главното училище, в което учили 60 деца, и допълнителното училище в махала Царина, където известно време са учили около 20 деца. Аз днеска ще посетя махала Царина, обаче изобщо не мога да предположа в коя от къщите е било училището. То пише, че то е съществувало само около 15 години, а пък основното заногенското училище е било затворено, или заноженско училище, е било затворено след масовата миграция през 1970 година. Това е къща с една от най-прекрасните гледки, които може да си представите. Лакатник, Врачанския Балкан, Миланово, Осиково, Кобилени стени, река Искър. Колко е красиво тук сутринта, когато мъглите скриват реката. За съжаление няма кой да се наслади на тази гледка от тази къща. Тодор Лозанов пише следното. Въпреки високата детска, пък и преждевременна смъртност, населението нараства бързо поради изключителната раждаемост. Природните ресурси остават ограничени. Оскъдната земя е силно раздробена и ерозирала. Гладът за земята е голям. Прихваща се голяма част от общинската земя. Стеснява се до неузнаваемост прогони и пътищата, а някои дори се затварят. Спомням си от дете често повтаряното от дядо Петър Цветанов. Какво е това чудо, бе, брате? Да нема прогон да прокараш 5 овци. Изходът бе само един – преселване. Но истинско фамилно преселване за земя започва през 1919 година. Семейства се изселват в източна България върху закупени от емигриращи турци земи. Също във Врачанско, Пернишко, Бургаско, София, за да търсят работа в предприятията. Втора преселническа вълна започва от 35 до 58 години. И всъщност този Тодор Лозанов, той има списък по градове, по села, къде са се преместили жителите на Заноге. Много интересно, че успял да намери такава статистика. Заселването в близките градове и гари ставаше с помощта на родителите, които си оставаха на село, работеха в ТКЗС и имаха възможност да подпомагат материално децата си. Заноге се обезлюдяваше най-силно в сравнение с другите селища в района. Системно намаляваше работна ръка и на нивата, и животновъдството. Топяха се обработваемите площи. Представете ли си да се събуждаш с такава гледка? Или с такава нататък към Врачанския Балкан. Знаете ли какво е това? Тук е била печката, тя е открадната. А вижте, това е било над печката. Дали е било засушене на дрехите? Как мислите? Аз такава за пръв път виждам. Но е логично, ако е било тука.
Чудесна къща. На невероятно място. Видяхте ли мишката? Аз преди мислех, че тези малки хубави планински мишчици са абсолютно такива хубавички, добрички, няма проблем. И в старите ми видеа ще видите, че гледам книги там, пипам някакви неща с изпражнения на тези мишки върху тях. След това, нали, съм слагал дезинфектант, обаче наскоро разбрах, че всъщност тези мишки може би са по-опасни от плъховете, защото те принасят хантавирус. Доста такава неприятна болест и точно през изпражненията и през урината си. Така че вече съм с ръкавици и маски. Точно до тази прекрасна къща има обрасли основи на значително по-стари постройки. Дори не се личат така, направо като капан. Според спомените на по-стари хора, в своето съществуване за ноги се е губило и възстановявало 3 пъти. Една от причини за обезлюдяването на селището са чумни епидемии. Оставали са по 1-2 души в махала и постепенно селото се е възстановявало. За ноги е оцеляло и се развило благодарение на висока раждаемост. Нещо обикновено е в семейство да има поне 3-4 деца. И вижте, той пише колко жени са имали по колко деца. Гоца Начкова 12 деца, Диша Колева 11, след това Анна Савова, Елка Ценова с по 10 деца, Лена Станкова 9 деца, следват още една жена с 9 деца, 6 жени с по 8, 12 жени с по 7, 17 с по 6, 43 жени с по 5 деца. Това говорим за началото на 20 век. Разбира се, тук е въпросът колко от тези деца са живяли до каква възраст, защото детската смъртност е била на доста високо ниво. Интересно е, че тук в махала Липа къщите са с тухли. Аз не съм много специалист, но ми се струва, че това са стари къщи, паянтови, да са ги наричали. Просто тия плетените пръчки после са били примахнати, според мен, и са ги заменили с тухлите, защото тия носещи такива греди, дървените, напречни и всякакви други са на мястото и са същите всъщност. Така че съм сигурен, че това е било държава на заноги преди 100 години. Сега съм тук при скалите. Сега избягва ми абсолютно в главата как се казват. Те тук ще ги напиша. Откъдето има чудесна гледка към пролома на река Искър. Голема планина, Лакатник, Врачански Балкан. Красота! Тук зад мен са махалите, в които има къщи, които се поддържат, така че ги подминавам. Най-трудно са се снабдявали с вода. С котли от по 10-12 кг, носени на кобилици, са пренасили вода по 4-5 км. Аз се чудя до махала Липа дали са носили от река Пребойница водата. Интересно, или са имали, може би все пак, защото това си е доста изкачване. Не знам, тук ще напиша колко метра е. Западно от връх Косовица са бившите пасища на селото, където преди 100 години сигурно щях да имам трудности с преминаването поради стада животни. Точно което Тодор Лозанов споменава, че всеки си ограждал своето парче земя, прихващали се държавна земя и нямало пътища, пътеки, по които да минеш с стадото си. Ето така си представям, че преди 100 години е изглеждало точно това място. А това е този младият дядо Анто, преди да е натрупал 1000 бройки животни. Тук е важно да отбележа, че и сега съм срещал животни, дори веднъж стадо крави от над 200 броя. С един овчар и много кучета. Добре, че овчарът ме е видял на време.
защото ми се струва, че би могло да стане неприятно. На върха има нещо, което не знам дали трябва да ви разказвам или не. Сега ще видя, защото нещо не го виждам, това, което трябва да е горе. Някой е извадил оброчния кръст от 2018 година. Сега трябва да го вдигна, само че той не е много лек. Той не е както истинските кръстове от 19 век, обаче има една тайна, която сигурно трябва да споделя с вас. Тайната на този кръст я знам само аз и наистина се чуди дали да я казвам, но добре, това е държавна публична земя тук. Не, че имам право да го правя, ама айде. Значи аз, ако знаете моите видеа и изобщо моите проучвания на пролома, знаете, че съм картографирал над 260 кръста, такива оброчни в пролома на река Искър, и в един много странен момент ми се искаше и аз да направя оброчен кръст. Пак да кажа, че не съм религиозен, просто за мен това е някакъв спомен за хората, които са живяли тук и са събирали на курбани, на различни празници. И така вкъщи направих някакъв кофраж, измислен в гаража, сложих някакви метални причици, направих цимент и след няколко дена се получи този кръст. И голяма мъка беше да го... Аз исках да го сложа на някакво такова място, което да не е лесно достъпно с кола и което аз да посещавам и да го наглеждам от време на време. И си избрах този връх Косовица, защото през Заноге минава асфалтов път, чак до махала Мъртвинките, а оттам до Косовица има един черен път, не е много подходящ, всъщност аз тогава си изчупих колата, защото в полето тревата беше висока и аз се качвам и намерих наистина единствения камък, който имаше тук на връх Косовица, аз качих колата върху него. Ще ви спестя какви думи получих от пътна помощ, като той се е качвал до Зимевеца да ме вземе с колата. Но няма значение. Значи избрах това място, защото е невероятно панорамно. Тук се виждат всичките ми любими места. Врачанския Балкан, нали, високата част на планина Понор, при върховете Була, Драгоданица, Каишов връх. Отсреща е голема планина при Яворец, Надбов, Гарван. Всичко тук просто невероятно красиво място. Изглежда, че времето се разваля и много се извинявам, че няма да продължа до центъра на Заноге, където по пътя, по стария черен път от Церово, който не съвпада всъщност с трасето на сегашния черен път, но това ще остане за някой друг ден. Има два чудесни оброчни кръста, може би любимите ми, защото те не са като... Те наистина са уникални. Аз тая дума не я използвам като някоя на всякакви различни неща, защото наистина са. Те според мен са направени от някой майстор от самото село Заноге. Наистина са много по-различни. Ще ги покажа някой друг път, а сега само на снимки. Няколко пъти съм минавал през махала Царина и дори съм идвал тук за снимки по залез, като тук направих някои от любимите ми кадри от пролома. В махалата има вили, къщи са строени след втората половина на 20 век, така че няма да ходя до тях. В подготовката за това видео прочетох следното от Виолета Дичева. Тя пише, това е от Георги Грозданов, мисля, че е взета информация. Царина, много плодородно място, допуска се да е било собственост на цар. Централна махала, от нея 3 пъти се възражда селото. Правени са големи тържества на Коледа и Велик ден. Интересно. Значи тук е имало училище. Трябва да ви кажа много странно. Аз сега очаквах, че основната част на видеото ми ще бъде за махала Царина, защото тук съм минавал 2 пъти и било много обрасло, има много къщи, обаче никога не съм се убивал до тях. Обаче сега пътищата, тук главният черния път е навсякъде е окастрен отстрани, дървета са орязани и чух някакви гласове. Много странно и не знам от коя къща са. Минах покрай няколко стари къщи, край които е разчистено и дори не ги снимах, защото наистина все едно някой живее в тях, което е хубаво да е. Въпросът обаче кой живее. А в най-ниско разположената къща в махалата чух гласове. Някакви хора се смеят,
и видях кола. Значи, това може би са дошли просто литовници или хора, които имат вила тук, или дори хора, които живеят. Обаче, нали, никога не може да си сигурен кой е там, така че минах много тихо и, нали, не снимах нищо. Сега съм в махала Лазия. За съжаление не знам как точно се произнася, но се среща изписана по 3 различни начина. А тук вижте какво пише и това касае мен пряко. Като човек, който обича да разглежда тези къщи не само отвън, но и отвътре. Строени тук с много любов и труд. През лятото хората, това е началото на 20 век, през лятото са излизали на игрек. В колибите гледачи са се подслонявали, там са обработвали и млякото в сирене и масло. Нито къщите, нито колибите са били заключвани, когато хората са излизали. Кражби не е имало, но за охрана са оставили кучетата. Обичали са гости, дори с непознати хора, като се заговорят, ги канят в къщи и им предлагат храна. Така че кой знае, може би ако пропадна тук в някоя понорска дупка и озова тук преди 100 години в миналото, ще ме почерпят с хляб с квас. Вижте този комин, направен от бигор. Това е бигор. От махалата е имало пътечка към още една заноженска махала край река Искър, точно до главния път през пролома, а оттам и до ЖП спирка с чудесното име Балкан, където никога не съм бил, което е, нали, много странно. Това е единствената сигурно спирка в пролома, която не съм бил. Аз обаче преди 8 години бях минал по една пътечка от пребойница директно за тука, обаче не знам дали сега изобщо ще успея да я открия. Да, изобщо не виждам къде би могла да бъде моята пътечка. Тук има страшно много дерета и ридове, спускащи се към река Искър и не знам как точно да стигна обратно. Сигурно ще бие просто път така през дерета, посока пребойница. И вървя през гората, посока Лакатник, по някаква пътечка на животните. И тъкмо може би ще срещна този, който живее в пещерата. Значи поех без пътека от махалата посока Лакатник и сега се намираме на едни скали. Ето тук, това е жълтата точка. Тази жълта е една къща, която знам. Очудващо съвсем не там, където мислех, че съм намирам аз. Мислех, че съм по-ниско, но няма значение. А тук съм отбелязал 3 къщи, които до сега не съм виждал. И те не просто са изоставени, там всичко е обрасло. До тях няма никаква пътека, нито път. И се чудя дали изобщо мога да успея да ги намеря днес. Къде съм сега? Ходене през млада гора не е сред нещата, които обичам да правя в планината. Просто все едно през храсти вървиш. Всичките закача. Така съм загубил доста неща от раницата ми, ако ходя така, от страничните джобове. Все нещо падне. Все едно се заклещих тук.
Не ме пуска гората. Оттам виждам сякаш е по-голо. Не толкова гъсто. Ура! Не е толкова обрасло тук. Дори мисля, че това е някаква пътечка. Нали? Каква красота! Цял ден се наслаждавам на тези прекрасни гледки. Тук зад тези дървета трябва да има една къща. Махалата е Бело, значи пак ще се произнеса неправилно, Бело Габаре или Бело Габаре. Извинявам се, не знам как правилно се произнася. Интересно, тази стена, която е направена от камък, се е разрушила. Янко Тасев, Гара Мездра. Не Мичо Йолов. Къщите в Заноге са строени на невероятно красиви места. Вижте, хора харесали това място за тяхната държава, са построили къщата си тук при скалите. Всъщност от едната страна част от стената е скалата. Ето е тук. Тук са наслагани камъни. И също така е интересно, че не са направили мазе, въпреки че тук има голям наклон. Тоест, ако бяха построили малко по-на изток, щяха да направят къща с голямо мазе. Ама те са знаели по-добре от мен. Аз просто разсъждавам. О, вижте, трикрако столче, точно като из Махала Липа, и мисля, че нямало стара къща по тези махали, където да не са ползвали точно този вид трикрако столче. А това, вижте, познавате ли какво е? Тук сигурно би трябвало да има оброчен кръст на Свети Прокопий наблизо. Сигурно е имало кошере. И вижте какво пише Тодор Лозанов, като съм в такава стара къща. Сламените колиби без стени и прозорци постепенно се заменили от къщи с едно, а по-късно и две помещения. Това е край на 19 начало на 20 век и вижте той как пише. Едното кащата с огнище без прозорци, а другото собата или собата с по едно или две прозорчета, джамове. Съзидани от камък или гради и приплетени с пръти стени, измазани скал и слама. И вижте, той пише, че кащата, едната стая, нали, с огнището, а другата собата или собата. А пък в Батулия, като съм ви чел, те там пък са наричали одая. Интересно, тук сравнително близо са селата, обаче различни думи са използвали. Тук са може би по-врачански са. И вижте, аз тук специално за тази къща се чудих защо няма мазе, защото тук теренът позволява да се направи хубава къща, както са ги строили, да има един етаж малко по-високо над мазето. А вижте, мазета, зимниците, са по-късен лукс. Той така пише. Тоест, възможно ли е тази къща да е една от най-старите в Заноге, запазените всъщност? Или просто собствениците и не са имали възможност да си построят по-нова къща. Така че тази би трябвало да е повече от 100 години. Щом там в Лазия съм ви показал къща от 1921 година, тази със сигурност е по-стара. А вижте, тук също интересно пише. Говорът в селото е западен диалект. Ето някои примери. Прозорец, пенджар. Значи вижте тук какъв хубав пенджар
има между двете стаечки. Картоф кумпир. Кумпир. Мисля, че в Lidl купувам картофи, така се наричат. Дървена подвижна стълба. Катарахци. Аз съм сигурен, че произнасям неправилно. Извинявам се. Батко, нане, скала, кукла, коноп, гръсти, маса, паралия, черга, църга. Ето я самотната къща и не виждам други постройки тук до нея, обаче погледнете гледката. Еха. Абсолютно неочаквано съм стигнал до още една къща. Как обаче тя не е отбелязана нито една карта? Построена абсолютно в същия стил, като и съседната отгоре. Учудващо, но тази врата е заключена. Така че тази къща ще пази своите тайни. Значи, сигурно за многи заслужава повече от това видео. Тази разходка се оказа малка, неочаквано, но той днес такава беше прогнозата, че ще вали след обед и реших просто да мина тука. Следващия път надявам се да покажа няколко места, които не съм бил, но които предполагам, че са изоставени, защото са доста отдалечени. Но пак да кажа, въпреки обезлюдяването от 960 жители до 17, в махалата почти всички махали все пак имат поддържани къщи и хората идват сезонно. Както и това, че пасищата все още се използват. Не както преди 100 години, обаче пак може да се види стадо с над 100. Над 200 дори, над 200 крави. Благодаря, че гледахте това видео. Аз слизам и след малко ще съм на гарата, на гара Лакатник.